Тези следи от стотици хиляди надписи в природната забележителност чудните мостове се поставят от туристи в продължение на десетилетия. На 9 май, помолен от жителите на чепеларското село Забърдо, автографа си сложи и Христо Стоичков. 20 дни по-късно за това от екоинспекцията в Смолян съставят акт на кмета на Забърдо, защото в тази защитена територия изрично със заповедта за обявяване е записано, че е забранено поставянето на надписи и драскане върху скалните образования. Санкционираният кмет обвиня екоинспекцията в безотговорност, тъй като по думите му лично информирал директорът Илия Спилков за съществуването на грозни надписи. Има около 5-6 надписи с боя. Още 96-та година, като станах кмет, съм ги сигнализирал. Той вика: аз съм болен човек, аз съм възрастен човек, аз съм пенсионер, сега ще идвам до чудните мостове. Като си болен, какво правиш там? Директор от 150 хиляди човека в цялата област Смолянска, не може да се намери друг директор. И затова всичко използваха Стоичков, така. Не знам за какво го засрамя този човек, като го уважава целия свят. Плюс това той хиляди, милиони инвестиции ще вкара тук и сега накрая ще го изгоним. Черпоков не можа да си обясни защо днес е изтрит автографа на камата, направен с въглен, а не тези с влажна боя. И защо той е първият санкциониран. Това въобще не е тенденциозно към кмета на Забърдо, още по-малко към Христо Стоичков, който се е подписал, а към самото деяние. Деянието на кмета ще му коства глоба до 5000 лева.